Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Започва чисто футболното предаване на тази телевизия. Както знаете, всеки път напомням, в понеделник от 16.30 часа по програмата на Пловдивска обществена телевизия върви нашето предаване Кухнята на новините, което този път е посветено на темата за истинското лице на българския футбол, истината за българския футбол, която винаги по това време на спортно-техническата и календарната година това лице така много отчетливо може да се долови. Имам предвид факта, че по това време българските участници в европейските турнири излизат на европейска сцена и треньори, и футболисти, а разбира се и ние, зрителите, можем да сравним това, което се случва по нашите терени с това, което става по европейските стадиони или, както се казва, да свирим часовниците си. Нещо подобно се случва и с пловдивския Ботев. Затова, естествено, ще си говорим най-напред в нашето днешно издание за Ботев Пловдив и неговата битка, мога да кажа, в някаква степен битка на Давид срещу Голиат. Ботев срещу Панатинайкос. Два мача. В първия мач Ботев остави така много приятни впечатления, остави някакви надежди у своите фенове. Вярно, Ботев имаше, така беше господар на терена в Атина, на Олимпийски стадион, някъде около 20 минути преди приключването на самия мач. Но пък в Пловдив нещата се развиха по така коренно различен сценарий. Мой гост е така добър мой познат, колегата от вестник Марица, Иван Кирев, който присъстваше на матча в четвъртък с Панатинайкос. Ще направя едно малко признание на нашите зрители, че ти, така подведен може би от случващото се на терена, изяви огромно желание да присъстваш и заедно да коментираме случилото се в четвъртък по време на домакински мач на Ботев срещу Панатинайкос. Аз си предлагам да сменим малко схемата. 4-4-2 или 3-5-2. Не, имам предвид нещо друго. Усещам на къде ще така тръгне твоята мисъл. Предлагам ти да бъдем като двама партньори. Ти питаш мен, аз питам теб. Така че да бъде интересно и за зрителите да си подаваме топката. Уважаеми зрители, няма да забравя да ви приканя и вас да казвате своето мнение, да се включвате. Може да сте съгласни, може да сте да не сте съгласни. Телефонът е 640-419. Не забравяйте отпред 032 кода. И така, Ванка, да започваме. Какви са твоите впечатления, в крайна сметка, от този домакински матч на Ботев срещу Панатинайкос? Реалността стана известна. 0-4, фактите са такива. Отбор, който е примерно 80 милиона, струващ Ботев, предполагам, че 10 някъде. Бюджета на Ботев е инкогнито. Примерно едно сравнение ще направя, че взеха Панатинайкос един от Галатасарай, който е бюджета на Ботев. Така наречения ТТ, да, който дори влезе там в последните мачи. Между другото, наблюдава ли го ти? Явно е футболист за тези. Да, имаше някои, на мен направи впечатление така в един-два момента, едни много интересни идеи имаше той там, но не му се получиха, защото се вижда, че топката му бяга, той е в такава фаза на подготовка. Панатинайкос, по принцип, първия матч явно бяха още на плажовете на Халкидики, на Тасос и на другите там, които са футболистите, затова малко подцениха този матч. Искаш да кажеш, връщаха се от плажовете. Да, още по Хавлини Кърпи бяха, според мен. Обаче,
не изигра ли това лош шега на Душан Киркес най-вече, защото той в своите интервюта, които пространни, които даваше по разни медии, разбира се и на пресконференция, която беше преди самия матч, той винаги отбеляваше този момент, че шанса на Ботев е в това обстоятелство, че канарчите са по-напред с подготовката от своите опоненти, от гърци. На терена обаче. На терена в Пловдив? Пловдив беше. Първите, защото снимах матча, аз до първите 20 минути нямах снимка, принципно на вратата на... Ми общо взето... Събитията бяха на другата врата. Понеже говори за снимки, може би за целия матч тяха да ти се съберат 2-3 снимки. Една града, да, там можеше. Но макар че тази града, ако беше влезнал гол да станат това положение... Всички казват така, че... Еми, тръгва матч по друг начин, въпросът е там... Но чакай се, дай да разсъждаваме с тебе. Аз си мисля, че дори да беше влезе за тази града на Минков, с този начин на игра, с това съотношение на силите, да, Ботев най-добрият вариант беше да добута матч до продължение. Но там, макар че и там... Там се виждаше, че футболистите на Ботев, като почнем от капитана Евелин Попов и още ред други, бяха вече на край на привършване на силите си. Гърците дойдоха и с доста така самочувствие. Въпреки, че още първенството там не им е почнало. Ванка, самочувствието идва, така хора, които са играли в футбол, знаят, самочувствието идва, когато на терена усетиш, че съперник срещу теб няма с какво да те превъзхожда. Да, и тогава, независимо в какъв етап на подготовката си, мотивацията вече става друга. Не, няма, че той Киркес, мисля, че го беше казал, че Панатинайкос са фаворити в този матч. Извън друго нещо, което ще стане, е в плюс. Добре, разбирам, че... Виждам, че тук е нещо, си записват и някакви впечатления. Само знам, че следващия съперник, който е за лигата на... Чакай, ще говорим за следващия съперник. Не, помислих да не би да си водил записки по време на самия матч. Записки не. Все още гледам, че битува едно такова мнение, че всъщност Душан Киркес, може би това е първият матч, откакто дошъл в Ботев, в който... Го хванаха в крачка. Много хубаво да подкарна. Защо? Виждам, че и ти си на това мнение. Защо смяташ? Може би не избра правилно тактиката ли, как... Схемата, как да се противопостави също такъв грант. Защото Панатинайкос е грант. Кои? Да, той заигра с трима в защита и с двама така наречени халфбекове. Отдясно беше Минков, отляво Балуянис. За мен Минков беше един от най-добрите в този матч. Ама чакай сега, в двете фази на играта или в едната фаза? Минков се върне към старото. Това е моето мнение. Знам сега, ти можеш да... Игра добре. Опонираме, човече, опонираме. Сега Минков игра наистина добре при изнасянето на топката, включи се в... В някои атаки и разбира се на тази знаменита греда, която направи. Честно казвам, това е от моя гледна точка, може би най-добрият... Най-яркият лъч, който може... Най-яркият момент в кариерата на... Сега Николай Минков, ако ни слуша, най-малко искам да с нещо да го обида или така нататък. Просто това е реалността. Кариерата му така се развива в Ботев. Той няма никаква вина, че Валентич, разни бруновци и тем подобни треньори го въртяха къде ли не, и в един момент той се обърка момчето, той дойде като нападател, като флангови нападател, но пък онзи ден наистина игра, и не само онзи ден, доста мъжки, и в нападателен план беше много добре, но като защита... И тя вината не е само негова. Той като че ли очакваше пак на те дясно стоящия... Малко тромов ми изглеждаше. Дясно стоящия централен защитник да го покрива.
Пак на те пък като че ли разчиташе Минков да се прибира по-бързо и нещо двамата не си паснаха. Не си паснаха, не си синхронизираха и там имаше, така стана и този най-важен първи гол. Просто е там синхрона им имаше липваше. Имаше нахуване от диагонала, влизане. След това и автогола на Уджа, който пък имаше абсолютно нещастно случайно обстоятелство. Да, тази контузия 6 месеца го вади извън и сега изниква голям проблем пред Боте за нападателите. Ще говорим за този проблем, но има такива мачове. Има, да. На Уджа му се случи всичко най-лошо, което може да се случи на един футболист и въобще на един спортист в такъв двубой. Той първо се обляза автогол, после и тази нелепа, много тежка контузия. След мача лично така видях, да отидах да го поздравя, да го тупна за кураж по рамото. Очите му бяха почти насълзени, но пък на снощния мач в Коматево, браво на феновете на Ботев, които присъстваха на снощния мач в Коматево по две причини. Първо, защото тези цени на билетите не ги оплашиха, защото показаха, че дори за 100 лева биха отишли да гледат любимия си отбор. Второ, браво за това, че в един момент на трибуната се появи Уджа с патерици, цялата база го аплодираше, скандираха името му. Може. Това е наистина... ето за това, ние колегите може би сме малко дължници на феновете и на самите играчи, защото ето написаха се много неща за така речения домат гейт, но пък този страхотен момент, аз между другото ще подскажа и на Керкес, защото той в интервюто си обърна внимание на този момент, но пък лично той трябва да благодари на феновете за това, че оказаха с още една морална подкрепа на Уджа, която в този момент е наистина много, много безценно, безценно както казваш ти. Та да се върнем на схемата. Схемата просто не трябваше. Ботев да си играе по стария начин. Да. Защо мислиш, че Душан обърна тази схема? И може би от респект към противника, да знам. А те не играха в такава схема. Те си играха с четворка отзад. Т.е. да кажеш, че той е някаква огледална постройка на игра. Е, не, то няма какво да се изненадва толкова принципно. Въпросът е, че не той тръгна мача много злощастно. 6 минута ранен гол, след това автогол и то мача свърши. 3-3. Единствената, сега, още по лошия вариант на тази схема от това скърцащо там взаимодействие между Пако Нате и Минков беше от друга страна ляво стоящият Сирики Диабате. Изключително тромав, все още неопитен. Аз не знам, при него малко е странно, защото би трябвало вече да е в форма, в това. Би, ама явно такъв е... Някаква загадка ми е, честно. Такъв явно е самият му профил. И като прибавиш Сирики Диабате към Сирики Диабате още по-тромавия Йонастан и нещата отзад бяха... Тантели. Да. Не знам твоето мнение, кога? Ами моето мнение е, че каквато и схема да беше използвал... По-опитно от Борхета. Каквато и схема да беше използвал Керкес, Ботев щеше да загуби. Макар, че имаше при този шанс. Но трябваше, аз заради това така малко с горчевина приемам този двубой, Ботев трябваше да се бори до последна капка кръв, да, както се казва, да покаже канарския дух и малко или много да се... Още повече, че резултата при това положение, при това стечение 2-0, 3-0, Ботев трябваше вече да изостави всякакви страхове и да тръгне да се опита да отбележи гол. Поне един почетен гол. Както го направиха Чико и неговите, Бог да го прости, и неговите възпитаници, един далеч по-стойностен отбор в унизи там години, когато имаха среща пак с гръцки гранд Олимпиакос. Тогава момчета на Ботев излязоха като равни с равни да играят, вкараха гол. Имаше там други ситуации, имаше и реферски... Там още има гол сегашния, мисля, че... Е, да, няма как... няма грам
възможно за грам сравнение, но... Има доста разлика. Съдийството, как ти се стори, все пак това е в Европа. Съдията пак се показва, че за големите отбори леко имаше така някои се тънки моменти. Единоборство имаше доста, които можеше да изкара някой жълт картон. Моменти, да, останаха и ни съмнения, ние колегите, които бяхме точно на линията на този четвърти гол. Ето при нула на тъй, остана някакво съмнение на този четвърти гол, че можеше там леко да бъде спестен на Ботев, но просто хората... Немска точно, така да се каже. Точно. Имаше си някои неща, които ги виждаше, но явно искаше да ни раз... играта да не е... Сега казахме за схемата на игра. Казахме за проблемите в защита. Имаше огромен проблем с вратарския пост. Бернат се справи. Справи се. Той имаше няколко излизане на гърците очи в очи с него. Той така дали с класа, дали с... по-скоро ми се стори с късмет, защото класа още, той все още не е в някаква такава форма сериозна. И това си пролича на следващия матч, дербито с Локомотив. Ще говорим и за дербито, не бързай. Само да довършим за Панатинаикос и въобще за Ботев. Трябва ли Ботев да се срамува от това матч? Не, защо? Напротив, за това е... 4, но... Еми не, това е все пак гръцки гранд, който всяка година играе в турнирите, или ако не, всяка пред година. Това е гръцки гранд, който с този бюджет, с тези футболисти са или в групи, или в предгрупи. Погледни монитора. Какво пише на монитора? Истината за БГ футбола. На база на този матч, каква е истината за БГ футбола до тук според теб? Еми, какво беше Любо Пенев, какво беше казал? Отлепяме ютията ли, какво беше? Да, отлепяме ютията. Бяхме под нивото, на, под дъното, но сега... Не че сме отлепили чак кой какво знае какво. Радващо, че ето, тази година и Лудогорец така, и пресиглени уши минават в... Два пъти. Да, два пъти. Сега... Само, че там има една поговорка, веднъж томна за вода, два пъти томна за вода, трети път. Не съм много убеден, защото все пак... Сега ги чака Карабах. Карабах. Ако Лудогорец си играе играта, но Карабах е много по-стойностен. Ще видим, но плашещо е тази наистина форма, в която се намират момчета на Жоро Дерменджиев. Може би още не се сработили там. Не се стиковали. Ето сега имат един германски вратар, който е много добър. Много добър. Да, направим страхотно впечатление. Откъде ги намират тези вратари? Скаути. В кой мол ги купуват, защото ето виждаме какъв проблема в Ботев. А тези хора някакъв, който в Австрия е играл и така нататък. Макар че за мен Игоне също. Сега всеки го критикува, но му трябва време. Аз също си мисля, че Игоне не има качества. Има си, да. Той е национален вратар, нека да не го отписаме. Най-малкото защото, виж какво се случва. Да не се повтаря случаите с Андрей Йорданов, с Луджа, но представи си, не дай си Боже, контузия, наказание и влиза един вратар с смачкано самочувствие. Не знам. Ами, твоето мнение за Кайзер. Да кажа и аз твоето мнение за Кайзер. Също, защото... Ще го кажа. Само да кажа за БГ футбола. Значи, моето мнение е, че трябва сериозно да се вземем с... Бе не е загинал след като не играят Левски ЦСКА. Трябва сериозно да се вземем с тази ситуация около БГ футбол. Защото, ето, споменахме Чико и оня отбор, това са повече от 15 години. За 15 години ние не сме мръднали българския футбол. Даже продължаваме, слизаме надолу и обърнем внимание, Панатинаикос все пак не е от топ 3 или от топ 5 на европейските грандове. И този отбор идва тук и с лекота ти показва как трябва да се играе. Ти забелязали как играеха те? Еми не, те си играят. Удивително. Правилният футбол, както се казва. Правилният футбол. Имаше отпред една офанзивна шестица. Там не се забелязваше, ма кой е център нападател, кой е крило, кой е разиграващ гол. Тия шестимата, ти забелязали, те бяха толкова мобилни, те тичаха напред-назад, настрани и винаги много близо един до друг пресираха страшно. Не знам дали забеляза, но на тренировката преди... Да, бяхме и двамата. Да, имаше един помощник, треньор, който... На теб ти направи впечатление как крещеше той по тях, да не заспивате непрекъснато им...
Подивява буквално поводя. Непрекъснато им напомняше, че трябва да атакуват. Трябва само сменяха. И точно така им посочи да сменят местата. Ей, това аз искам да видя в българските отбори. Да играят един съвременен футбол, пък оттам нататък, каквото се случи. Как да играят? Защото когато играеш съвременно, няма начин в някакъв момент. Ето пак ти казвам, 10 милиона трансфер ти правят, нашите трансфери са от 200 хиляди до 500. Общо взето са свободни агенти. Свободни агенти и някой от 4-6 дивизия там, ако някой излезе, примерно, някаква звезда, кавички, която да дигне. Иванка, ти беше и на дербито. Да. Прочутото пловдивско дерби. Ми хубав матч стана, хубав матч стана. Ботев мога да съжаляват. Само това ли, хубав матч? Не, ми Ботев мога да съжаляват, че изпуснаха победата. За кой ли път? Да, са, грешки стават винаги, но са, вратаря пак да се дойде на думата, че той беше пуснат в първи мач, доколкото беше. Да, това му беше път. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Започва чисто футболното предаване на тази телевизия. Както знаете, всеки път напомням, в понеделник от 16:30 часа по програмата на Пловдивска обществена телевизия върви нашето предаване Кухнята на новините, което този път е посветено на темата за истинското лице на българския футбол, истината за българския футбол, която винаги по това време на спортно-техническата и календарната година това лице така много отчетливо може да се долови. Имам предвид факта, че по това време българските участници в европейските турнири излизат на европейска сцена и треньори, и футболисти, а разбира се и ние, зрителите, можем да сравним това, което се случва по нашите терени с това, което става по европейските стадиони или, както се казва, да сверим часовниците си. Нещо подобно се случва и с пловдивския Ботев. Затова, естествено, ще си говорим най-напред в нашето днешно издание за Ботев Пловдив и неговата битка, мога да кажа, в някаква степен битка на Давид срещу Голиат. Ботев срещу Панатинайкос, два мача. В първия мач Ботев остави така много приятни впечатления, остави някакви надежди у своите фенове. Вярно, Ботев имаше, така беше господар на терена в Атина на Олимпийски стадион някъде около 20 минути преди приключването на самия мач. Но пък в Пловдив нещата се развиха по така коренно различен сценарий. Мой гост е така добър мой познат, колегата от вестник Марица, Иван Кирев, който присъстваше на матча в четвъртък с Панатинайкос. Ще направя едно малко признание на нашите зрители, че ти, така подведен може би от случващото се на терена, изяви огромно желание да присъстваш и заедно да коментираме случилото се в четвъртък по време на домакински матч на Ботев срещу Панатинайкос. Аз си предлагам да сменим малко схемата. 4-4-2 или 3-5-2. Не, имам предвид нещо друго. Усещам на къде ще така тръгне твоята мисъл. Предлагам ти да бъдем като двама партньори. Ти питаш мен, аз питам теб, така че да бъде интересно и за зрителите топката. Да си подаваме топката. А, уважаеми зрители, няма да забравя да ви приканя и вас да казвате своето мнение, да се включвате. Може да сте съгласни, може да не сте съгласни. Телефонът е 640-419. Не забравяйте отпред 032 кода. И така, Ванка, да започваме. Какви са
твоите впечатления в крайна сметка от този домакински матч на Ботев срещу Панатинайкос? То в реалността стана известна. 0 на 4. Фактите са такива. Отбор, който е примерно 80 милиона, струващ Ботев. Предполагам, че 10 някъде. Бюджета на Ботев е инкогнито. Примерно едно сравнение ще направят, че взеха Панатинайкос един от Галатасарай, който е бюджета на Ботев. Така наречения ТТ, да, който дори влезе там последните мачи. Между другото, наблюдава ли го ти? Ми, бегло, но явно е футболист за те. Да, имаше някои, на мен докрай впечатление, така в един-два момента едни много интересни идеи имаше той там, но не му се получиха, защото се вижда, че топката му бяга, той е в такава фаза на подготовка. Панатинайкос, по принцип, първия матч явно бяха още на плажовете на Халкидики и на Тасос и на другите там, които са футболистите, затова малко подцениха този матч. Искаш да връщаха се от плажовете. Да, още по хавлин и кърпи бяха, според мен. Обаче, не изигра ли това лош шега на Душан Керкес най-вече, защото той в своите интервюта, които пространни, които даваше по разни медии, разбира се и на пресконференция, която беше преди самия матч, той винаги отбелязва този момент, че шанса на Ботев е в това обстоятелство, че канарчите са по-напред с подготовката от своите опоненти, от гърци. На терена обаче. На терена в Пловдив? Пловдив беше. Първите, да, защото снимах матча, аз до първите 20 минути нямах снимка, принципно, на вратата на гръцкия вратар. Общо взето събитията бяха на другата врата. Понеже говори за снимки, може би за целия матч тяха да ти се съберат 2-3 снимки. Една града, да, там можеше една града, минко. Но макар че тази града, ако беше влезнал гол да станат, това положение. Всички казват така, че... Еми, тръгва матч по друг начин, въпросът е там... Но чакай, пак не вярвам, че... Дай да разсъждаваме с тебе. Аз си мисля, че дори да беше влезе за тази града на Минков, с този начин на игра, с това съотношение на силите, да, Ботев най-добрият вариант беше да добута матч до продължение. Но там... Макар че и там... Там се виждаше, че футболистите на Ботев, като почнем от капитана Евелин Попов и още ред други, бяха вече на край на привършване на силите си. Гръците дойдоха и с доста така самочувствие. Въпреки че още първенството там не им е почнало. Ванка, самочувствието идва... Така, хора, които са играли в футбол, знаят, самочувствието идва, когато на терена усетиш, че съперник срещу теб няма какво да те превъзхожда. Да, и тогава, независимо в какъв етап на подготовката си, мотивацията не, вече става друга. Спор няма, че той Керкес, мисля, че го беше казал, че Панатинайкос са фаворити в този матч. Извън друго нещо, което ще стане, е в плюс. Добре, разбирам, че виждам, че тук е нещо, си записал ти някакви впечатления. Не. Само знам, че следващия съперник, който е за лигата на... Чакай, ще говорим за следващия съперник. Не, помислих да не би да си водил записки по време на самия матч. Чакай, сега... записки не. Все още гледам, че битува едно такова мнение, че всъщност... Душан Керкес, може би това е първият матч, откакто дошъл в Ботев, в който го хванаха в крачка. Много хубаво, да. Подкара. Защо? Виждам, че и ти си на това мнение. Защо смяташ? Може би не избра правилно тактиката ли, как... Схемата, как да се противопостави също такъв грант, защото Панатинайкос е грант. Кои? Да, той заигра с трима в защита и с двама така наречени халфбекове. Отдясно беше Минков, отляво Балуянис. За мен Минков беше един от най-добрите в този матч. Ама чакай сега, в двете фази на играта или в едната фаза? Минков се върна към старото. Това е моето мнение. Знам сега, ти може да... Игра добре. Опонираме, човече, опонираме. Сега Минков игра наистина добре. При изнасянето на топката, включи се в... Да.
някои атаки. В някои атаки и разбира се, тази знаменита греда, която направи. Честно казано, това е от моя гледна точка, може би най-добрият... Най-яркият лъч, който може да... Най-яркият момент в кариерата на... сега, Николай Минков, ако ни слуша, най-малко искам да с нещо да го обида или така нататък. Просто това е реалността. Кариерата му така се развива в Ботев. Той няма никаква вина, че Валентич, разни Бруновци и тем подобни треньори го въртяха къде ли не и в един момент той се обърка момчето, той дойде като нападател, като флангови нападател, но пък онзи ден наистина игра и не само онзи ден, доста мъжки и в нападателен план беше много добре, но като защита... И тя вината не е само негова. Той като че ли очакваше пак на те дясно стоящия... Малко Тромов ми изглеждаше. Дясно стоящия централен защитник да го покрива. Пак на те пък като че ли разчиташе Минков да се прибира по-бързо и нещо двамата не си синхронизираха и там имаше... Така стана и този най-важен първи гол. Просто е там синхрона им липсваше. Имаше дълбоко нахлуване от диагонала, влизане. След това и автогола на Уджа, който пък имаше абсолютно нещастно случайно на обстоятелството. Да, тази контузия 6 месеца го вади извън. И сега изниква голям проблем пред Ботев за нападателите. Ще говорим за този проблем, но има такива мачове. Има, да. На Уджа му се случи всичко най-лошо, което може да се случи на един футболист и въобще на един спортист в такъв двубой. Той първо си обляза автогол, после и тази нелепа, много тежка контузия. Много 6 месеца, това е нещо. След мача лично така видях, отидах да го поздравя, да го тупна за кураж по рамото. Очите му бяха почти насълзени, но пък на снощния мач в... Коматево. Браво на феновете на Ботев, които присъстваха на снощния мач в Коматево по две причини. Първо, защото тези цени на билетите не ги оплашиха, защото показаха, че дори за 100 лева биха отишли да гледат любимия си отбор. Второ, браво за това, че в един момент на трибуната се появи Уджа с патерици. Цялата база го аплодираше, скандираха името му. Това е наистина... Ето за това, ние колегите може би сме малко в дължници на феновете и на самите играчи, защото ето написаха се много неща за така речения домат гейт, но пък този страхотен момент, аз между ще подскажа и на Керкес, защото той в интервюто си обърна внимание на този момент, но пък лично той трябва да благодари на феновете за това, че оказаха с нощи една морална подкрепа на Уджа, която в този момент е наистина много-много безценно, както казваш ти. Та да се върнем на схемата. Схемата просто не трябваше Ботев. Да си играе по стария начин. Защо мислиш, че Душан обърна тази схема? Може би от респект към противника, да е да знам. А те не играха в такава схема. Те си играха с четворка отзад. Тоест да кажеш, че той е някаква огледална постройка на игра. Не, то няма какво да се изненадва толкова принципно. Въпросът е, че не той и тръгна матча много злощастно. 6-та минута ранен гол, след това автогол и то матч свърши. 3-3. Единствената, сега още по лошия вариант на тази схема от това скърцащо там взаимодействие между Пако Нате и Минков беше от друга страна ляво стоящият Сирики Диабате. Изключително тромав. Все още неопитен. Аз не знам при него малко е странно, защото би трябвало вече да е в форма, в... Ама явно такъв е... Някаква загадка ми е, честно. Такъв явно е самият му профил. И като прибавиш Сирики Диабате към Сирики Диабате още по-тромавия Йонастан и нещата отзад бяха... Тантели. Да. Не знам твоето мнение, кога? Ами моето мнение е, че
каквато и схема да беше използвал Киркес, Ботев щеше да загуби. Макар че имаше при този шанс. Но трябваше, аз заради това така малко с горчевина приемам този двубой, Ботев трябваше да се бори до последна капка кръв, както се казва, да покаже канарския дух. И малко или много да се... Още повече, че резултата при това положение, при това стечение 2-0, 3-0, Ботев трябваше вече да изостави всякакви страхове и да тръгне да се опита да отбележи гол. Поне един почетен гол. Както го направиха Чико и неговите, Бог да го прости, и неговите възпитаници, един далеч по-стойностен отбор в унизи там години, когато имаха среща пак с гръцки грант Олимпиакос. Тогава момчета на Ботев излязоха като равни с равни да играят, вкараха гол. Имаше там други ситуации, имаше и реферски... Тамошния отбор, сегашния, мисля, че... Няма как да... Няма грам... Възможност за грам сравнение, но... Има доста разлика. Съдийството как ти се стори, все пак това е в Европа. Съдията пак се показва, че за големите отбори леко имаше някои тънки моменти. Единоборство имаше доста, които можеше да изкара някои жълт картон. Тънки моменти. Останаха и ни съмнения. Ние, колегите, които бяхме точно на линията на този четвърти гол. Ето при нула на тъй, остана дали някои гол, съмнения този четвърти гол, че можеше там леко да бъде спестен на Ботев, но просто хората... Немска точност, така да се каже. Имаше си някои неща, които ги виждаше, но явно искаше да ни играта да не е. Сега казахме за схемата на игра, казахме за проблемите в защита, имаше огромен проблем с вратарския пост. Бернат се справи. Справи се. Имаше няколко излизане на гърците очи в очи с него. Той така, дали с класа, дали с... По-скоро ми се стори с късмет, защото класата още, той все още не е в някаква такава форма сериозна. И това си пролича на следващия матч, дербито с Локомотив. Ще говорим и за дербито, не бързай. Само да довършим за Панатинаикос и въобще за Ботев. Трябва ли Ботев да се срамува от това матч? Не, защо? Напротив, това е... Еми не, това е все пак гръцки грант, който всяка година играе в турнирите. Или ако не, всяка пред година. Това е гръцки грант, който с този бюджет, с тези футболисти са или в групи, или в предгрупи. Погледни монитора. Какво пише на монитора? Истината за БГ футбола на база на този матч. Каква е истината за БГ футбола до тук според теб? Какво беше Любо Пенев? Какво беше казал? Отлепяме ютията ли? Да, отлепяме ютията. Бяхме под нивото на, под дъното, но сега... Не сме отлепили чак кой да знае какво. Радващо, че ето, тази година и Лудогорец така, и през иглени уши минават в... Два пъти. Да, два пъти. Сега... Само, че там има една поговорка, веднъж томна за вода, два пъти томна за вода, трети път. Не съм много убеден, защото все пак... Сега ги чака Карабах. Карабах. Ако Лудогорец си играе играта, но Карабах е много по-стойностен от... Ще видим, но плашеща е тази наистина форма, в която се намират момчета на Жоро Дерменджиев. Може би още не се сработи там. Не са стиковали все пак, да. Ето сега имат един германски вратар, който е много добър. Да, направим страхотно впечатление. Откъде ги намират тези вратари? В кой мол ги купуват? Защото ето виждаме какъв проблема в Ботев. А тези хора някакъв, който в Австрия играл и така нататък. Макар че за мен е Игоне също. Сега всеки го критикува, но му трябва време. Аз също си мисля, че Игоне не има качества. Има си, да. Той е национален вратар. Нека да не го отписаме. Най-малкото защото, виж какво се случва. Да не се повтаря случаите с Андрей Йорданов, с Луджа, но представи си, не дай си Боже, контузия, наказание и влиза един вратар с мачкано самочувствие. Не знам. Ами, твоето мнение за Кайзер. Да кажа и аз твоето мнение за Кайзер. Също, ще го кажа. Само да кажа за БГ футбола. Значи, моето мнение е, че трябва сериозно да се заем с... Не е загинал след като не игра атлетски ЦСКА. Трябва сериозно да се заем с тази ситуация около БГ футбола, защото ето, споменахме Чико и оня отбор, това са повече от 15 години. За 15 години ние не сме мръднали.
българския футбол. Даже продължаваме да слизаме надолу и обърнем внимание, Панатинайкос все пак не е от топ 3 или от топ 5 на европейските грандове. И този отбор идва тук и с лекота ти показва как трябва да се играе. Ти забеляза ли как играеха те? Еми не, те си играят. Удивително. Правилният футбол, както се казва. Правилният футбол. Имаше отпред една офанзивна шестица. Там не се забелязваше, ма кой е център нападател, кой е крило, кой е разигравач. Горишич, доколко на Сърбия. Тия шестимата, ти забеляза ли, те бяха толкова мобилни, те тичаха напред-назад, настрани и винаги много близо един до друг. Между другото, пресираха страшно. Не знам дали забеляза, но на тренировката преди... Да, бяхме и двамата. Да, имаше един помощник, треньор, който... На теб ти направи впечатление как крещеше той по тях, да не заспиват и непрекъснато им... Подивява, буквално подивява. Непрекъснато им напомняше, че трябва да атакуват. Трябва да... И само сменяха. И точно така им посочеше да сменят местата. Ей, това аз искам да видя в българските отбори. Да играят един съвременен футбол, пък оттам нататък, каквото се случи. Как да играят? Защото когато играеш съвременно, няма начин в някакъв момент. Ето пак ти казвам, 10 милиона трансфер ти правят, нашите трансфери са от 200 хиляди до 500. Общо взето са свободни агенти. Свободни агенти и някой от 4-6 дивизия там. Ако някой излезе, примерно, някаква звезда, кавички, която да дигне нивото. Иванка, ти беше и на дербито. Да. Прочутото Пловдивско дерби. Ми хубав матч стана, хубав матч стана. Ботев могат да съжаляват. Само това ли? Хубав матч. Не, ми Ботев могат да съжаляват, че изпуснаха победата. За кой ли път? Да, грешки стават винаги, но вратаря пак да се дойде на думата, че той беше пуснат в първи матч, доколкото беше. Да, това беше първия, първия матч. Това дербито беше преди матча с Панатинайкос. Да. Затова искам да се питам. А сега ще му питаш тук дали, има ини... дали се отменя мачо и дали няма. То сега има горещи спорове между фановете на Ботев, какво ще обвиняват ръководството Керкес, че е трябвало мача с... Е, добре, като го отложат... Знаеш, истинският отговор на въпроса ще дойде сега при втория мач с Жилински. Ще трябва да го уточняваме, това е фонетичен проблем, но истинският отговор ще дойде при гостуването, защото нали, тогава Ботев ще почива, вече да. Матчът е отложен с Лудогорец. И ще видим наистина дали има плюс или... За мен е правилно, че се отлага този матч, а не предния слов, защото дербито е цвета на целия град, както се казва, в футболния. Беше ли този матч цвета на пловдивския футбол? Еми, стана си матч сега. Въпросът е там, ти сега знам къде биеш.